Дълги години хората се питали дали Земята е единствената обитаема планета във Вселената. Днес, благодарение на модерните технологии, търсенето на извънземни светове вече не е просто фантастика, а реална научна мисия. Един от най-големите пробиви в тази област дойде с телескопа Кеплер. Една машина, която промени начина, по който възприемаме космоса. Дайте палец нагоре и останете до края на видеото, за да научите за някои от най-съществените открития на този невероятен телескоп. А сега, нека да започваме. Телескопът Кеплер е построен с една основна цел – да изследва определена част от Млечният път. В търсене на екзопланети. Този ловец на екзопланети наблюдаваше стотици хиляди звезди и откри хиляди екзопланети през своята мисия. Изстрелян през 2009 година като част от програмата на НАСА за откриване на нови светове, Кеплер непрекъснато сканира фиксиран регион от нашата галактика, за да идентифицира планетарни системи. По време на изстрелването той разполага с най-голямото първично огледало, изпращано до тогава в космоса, както и с 96 мегапикселова камера, предназначена за улавяне и обработка на светлината. Астрономите искаха да разберат колко звезди имат планети, обикалящи около тях, и колко от тези екзопланети притежават условия, подходящи за развитието на живот. През 9 години на непрекъсната работа Кеплер наблюдава 530 536 звезди и потвърждава съществуването на 2662 нови екзопланети. Тези светове са напълно различни от всичко, което познаваме в нашата Слънчева система. Повечето от тях са значително по-големи от Земята и обикалят толкова близо до своите звезди, че извършват една орбита само за няколко дни. Сред тях има невероятно екзотични светове. Някои са приливно заключени към своята звезда, което означава, че едната им страна е вечно огряна, докато другата е потънала в мрак. Температурите на тези планети са толкова екстремни, че могат да разтопят желязо, а цели полукълба са покрити с океани от разтопена скала. Други екзопланети с размерите на Юпитер обикалят не една, а 2 звезди. Ако се намирахме на повърхността на подобен свят, бихме могли да наблюдаваме двоен залез. Наследството на Кеплер е в това, че успешно откри светове с размерите на Земята, които обикалят на подходящо разстояние от своите звезди, в зона, известна като обитаемата зона. Това е регионът, където температурите са достатъчно умерени, за да позволят наличието на течна вода върху повърхността на планетата. Нито прекалено горещи, за да я изпарят, нито прекалено студени, за да я замразят. Въпреки че попадането в тази зона не гарантира съществуването на живот, наличието на вода е ключов фактор за зараждането на биологични процеси, каквито познаваме. Една такава екзопланета, открита от Кеплер, която предизвика силно вълнение сред изследователите, се нарича K2-18b. През септември 2019 година два научни екипа обявиха, че са открили признаци на течна вода в атмосферата на екзопланетата. Тя се намира на 124 светлинни години от Земята и има маса приблизително 8 пъти по-голяма от тази на Земята, като размерите й са около 3 пъти по-големи. K2-18b обикаля около звезда от главната последователност червено джудже, наречено K2-18. Този тип звезди
са най-малките, най-студените и най-често срещаните в нашата галактика. Според данните на Кеплер, астрономите изчисляват, че 6% от този тип звезди имат планети с размерите на Земята в обитаемата си зона. Откриването на вода на повърхността на такава планета е забележителен пробив в търсенето на потенциално обитаеми извънземни светове. K2-18b също така е първата планета с вода на повърхността си от всички екзопланети, открити от Кеплер, намиращи се в обитаемата зона на своите звезди. Кеплер за първи път откри планетата през 2015 година. От тогава нейният състав е бил проучван с помощта на други телескопи, като Спицър, Хъбъл и съвсем наскоро Джеймс Уеб, който разкри наличието на въглеродни молекули, включително метан и въглероден диоксид. Основният метод, използван от Кеплер за намирането на екзопланети, е транзитният метод, известен още като метод на транзитната фотомерия. Той се основава на наблюдения на малките спадове в яркостта на звезда, когато планета преминава пред нея. По този начин учените могат да разберат, че там има планета. Нивото на затъмнение на светлината и продължителността на транзита дават информация за размера и орбитата на планетата. В съчетание с метода на Доплер, този метод позволява да се изчисли и плътността на планетата, както и да се анализира атмосферата й. Към 4 септември 2012 година чрез този метод са били открити 283 екзопланети в 229 различни планетни системи. На 26 август 2010 година астрономите обявяват откриването на първата двутранзитна система Кеплер 9b и Кеплер 9c, което представлява значителен пробив в изследването на екзопланетите. Обаче, откриването на транзита на екзопланета е изключително трудно. Например, диаметърът на Земята е само 1/109 от този на Слънцето, което означава, че за външен наблюдател преминаването й би намалило светлината на Слънцето с едва 0,008%. Камерата на Кеплер трябваше да бъде достатъчно чувствителна, за да засече тази малка промяна в светлината. Използвайки същият модел през 2014 година, Кеплер за първи път откри потенциално обитаема екзопланета Кеплер 186f, която разпали въображението на космическите ентусиасти по целия свят, когато НАСА обяви нейното откритие. Сега новите проучвания показват, че екзопланетата, която е на 500 светлинни години от нас, може също да има сезони и климат, подобни на нашият. Изследване на Техническия университет в Джорджия анализира въртенето и аксиалният наклон на планетата и установи, че нейният наклон е стабилен като този на Земята, което прави вероятно Кеплер 186f също да има редовни сезони и стабилен климат. Подобни изследвания на масивната база данни на Кеплер се провеждат в изследователски университети по целия свят. Всъщност, през последните години, предишни открития на Кеплер, които бяха отхвърляни като потенциални екзопланети с размера на Земята поради алгоритмични грешки, се преоткриват. Тези фалшиви положителни резултати сега бавно се анализират отново във връзка с данни от други телескопи. Една такава планета е Кеплер 1649c в средата на 2020 година, докато учените претърсвали стари данни от Кеплер и ги съпоставили с нови данни от сателита за проучване на екзопланети чрез транзити, още наречен ТЕС, потвърдиха съществуването на друга екзопланета с много благоприятни условия за живот.
Кеплер 1649c е разположена на 300 светлинни години от Земята. Тя е много подобна на планетата ни по размер и прогноза на температурата. Тази екзопланета е само 1,06 пъти по-голяма от Земята. Също така, количеството светлина, която получава от своята звезда, която също е червено джудже, е 75% от количеството светлина, която Земята получава от нашето Слънце, което означава, че температурата на повърхността й може да е подобна на тази на нашата планета. Кеплер 1649c е още един пример за планета с размерите на Земята в обитаемата зона на червено джудже. Но преди да продължим, е важно да отбележим, че от 2662 екзопланети, идентифицирани от Кеплер, само 16 от тях се намират в обитаемата зона на своите звезди и от тези 16, някои от тях са приливно заключени към звездата им, което означава, че само едното полукълбо на планетата е обърнато към звездата и това не е идеално за живот. Други са по-скоро като малка версия на Нептун, отколкото като по-голяма версия на Земята. А планетите, подобни на Нептун, се очаква да имат значителна обвивка от водород, заобикаляща всеки слой вода на повърхността с планетарно ядро от скала и желязо. Ако водородната обвивка е твърде дебела, температурата и налягането на водният слой под нея биха били твърде големи, за да поддържат живот. На всичко отгоре, въпреки че са по-хладни, червените джуджета са склонни да бъдат по-активни от звезди, подобни на Слънцето. Поради тази причина, планетите могат да бъдат изложени на по-високи количества вредна ултравиолетова радиация от това, с което сме свикнали на Земята. Поради тази причина, температурите на повърхността им може да варират между минус 73 и плюс 47 градуса по Целзий, което означава, че средната температура на повърхността може да бъде по-студена от Антарктида или по-гореща от най-горещите пустини на Земята. За съжаление, все още нямаме необходимата технология, за да изследваме състава и атмосферата на тези извънземни светове и да получим изчерпателни отговори на всички тези въпроси. Въз основа на статистическият анализ на сателита Кеплер, астрономите изчисляват, че една от 5 звезди, подобни на нашето Слънце, имат планети с размерите на Земята и температура на повърхността, благоприятна за живот. Като се има предвид, че около 20% от звездите в нашата галактика са подобни на Слънцето, това означава, че само в нашата галактика могат да съществуват няколко милиарда потенциално обитаеми земеподобни планети. Кеплер не само съсредоточи усилията си върху намирането на потенциално обитаеми планети, но и откри множество странни светове, които не са подходящи за живот, но все пак са изключително интересни. Например, газовите гиганти, планети съставени предимно от газове, като водород и хелий, със сравнително малко скалисто ядро, известни още като горещи и Юпитери. Тези планети обикалят изключително близо до своите звезди и са в изобилие в данните на Кеплер. Един завладяващ пример за газов гигант е KOI 5AB. Астрономите за първи път отбелязаха KOI 5AB като потенциална планета още през 2009 година, когато този неуловим извънземен свят беше едва втората планета, открита някога от телескопа Кеплер. Тя остава неоткрита за повече от десетилетие поради две основни причини. Първо, огромното количество данни, генерирано от Кеплер, и второ, фактът, че астрономите забелязаха, че основната звезда KOI 5A
има звезден спътник, което направи анализа на данните изключително труден. Системата Koi-5 се оказа дори по-сложна, отколкото изследователите осъзнаха по онова време. През 2014 година учените определиха, че тази система всъщност се състои от 3 звезди и все още не беше ясно дали планетата действително съществува или сигналът за съществуването й през 2009 година е генериран от една от нейните звездни спътници. Но благодарение на допълнителните данни от ТЕС, учените успяха да потвърдят съществуването на тази планета. Планетарни тела на стабилни орбити в многозвездна система са доста рядка находка и откритията за Koi-5ab ще добавят много към разбирането ни за образуването на планети. Други типове екзопланети, идентифицирани от Кеплер, включват суперземи. Те са по-масивни от Земята, но по-леки от ледени гиганти, като Нептун и Уран, и могат да бъдат направени от газове, скала или комбинация от двете. Планети от лава, суперплътни светове, по-големи от Земята, намиращи се на горещи близки орбити около своите звезди. Някои от тях са известни като хтонски планети, бивши газови гиганти, които са изгубили своята атмосфера поради изключително близката си орбита. Това означава, че са останали само плътните им ядра, които приличат повече на скалисти планети. Обикновено тези планети са били горещи Юпитери, но с времето са изгубили външните си слоеве от газ, превръщайки се в суперплътни скалисти светове. Троянски планети. Планети с различни размери, намиращи се на необичайни места, понякога дори като спътници на по-големи планети. Кеплер приключи своята работа на 30 октомври 2018 година, тъй като изразходи своето гориво. Телескопът беше деактивиран с команда "Лека нощ", изпратена от контрола на мисията през следващият месец. По съвпадение, пенсионирането на Кеплер се случи на 338-та годишнина от смъртта на Йохан Кеплер, на когото е кръстен. Въпреки че вече не работи, невероятните открития на Кеплер проправят път към бъдеще, в което астрономите ще използват нови и усъвършенствани телескопи, както на Земята, така и в космоса, за да анализират по-задълбочено неговите открития. Един такъв телескоп вече беше изстрелян в космоса още през 2021 година. Джеймс Уеб, най-мощният телескоп, създаван до сега. Той ще изследва много от интересните обекти, открити от Кеплер, и може би ще ни доближи една стъпка по-близо до отговора на въпроса: сами ли сме във Вселената? Как мислите вие? Дали астрономите скоро ще направят грандиозно откритие, което ще промени представите ни за Вселената и за произхода на живота? Споделете мнението си в коментарите под видеото. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре и го споделете с приятели. Така помагате изключително много на канала ми, за което ви благодаря. Също така, не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбанката, за да получите известие за следващото ни приключение и с необятната Вселена. Междувременно може да изгледате някои от видеята пред вас. Ако искате да разгледаме някоя определена планета, планетарна система или хипотетично видео, споделете идеите си в коментарите. Благодаря за вниманието и до следващия път.